хай хора, аз съм Тамата PvP, някой ме знаят. По-скоро Unforgiven, не Тамата PvP, Unforgiven. Някои хора ме знаят сигурно. Приятел на им. Да, днес ще играем такова. И PvP в GhostMK. И решихме да се представляваме. Да. Не баш, аз не играя чак толкова, просто сега забавление с хуй. Как се адват. Намерим къде и скочил да се. Ето ме. Сложи с текстур пак. Не ти бъга такова. Спаме. Виж, маме, това за маска. Аре, майнста, бе. Ого. Аре, дам. Пази мъче. Някъде толкова. И къде се пиш в момента? Аз не виждам някакво. Влезах в някакво мели. Хора, кажете се, това не е ли Уейдж хак? Кажете ми. Не е ли? Гледай. Да, с дайманцената бойна. Гледай. Танк бах пребанят. Аз никога не играх. Мисля, даже едва ми играеш. Гледай как ме запушват. Помагай. Васе, покажи се на F5 да ми видят нормалния скин, който аз го смятам за малко тъп. Свали си броните и се покажи на камерата. В смисъл на F5 се покажи. Да ми видят тъпия скин. Скин сетнал се с носки. А то дето в момента аз съм с него, ето вижте го. Опа, чакайте. Ето вижте го. Нали аз нямам. Вижте аз съм нарисен 12 пъти. Май. Какво? Те сега като дойдеш до мен, те просто ще го видят. Аз говоря за тези, които мен гледат. Ето виж ме. Ето много да ми го пода. Ще нададем. Как го дигнах във въздуха, видях. Нормално като слушаш клипто в първоначален смисъл ти ще свикнеш. И на мен ми е такова, чакай. Знаеш, че на мен ми е такова. Оле, убих двама наведнъж. Не! Давай. Това беше... Да. Ради дом. Бах.